и гадже през вашата маса. Здравейте, на Морска гара сме в Бургас на Team Boom Fest и съм тук с Ева Пармакова. Как си? Много добре, тук ще съм от сцената и беше жестоко. Да, хващаме буквално тук, що слиза от сцената, направихте страхотно шоу и аз искам да ви попитам нещо. Вие казахте, да, споменахте, че сте заедно, че сте щастливи, че сте влюбени. Това е прекрасно и аз много се радвам за вас. Аз лично за първи път чувам така публично такава информация. Не знам дали това е... Да, публично си е по принцип. Ние от 2 години сме заедно. И така, да, 2 години и 2 месеца става утре. Утре на пети. 2 години и 2 месеца. Утре имате годишнина. То не месечина. Не знам как. 2 години и 2 месеца. Да. Много сте сладки. Кажете ми, какво е да сте влюбени, да сте заедно и едновременно с това да работите заедно? Ами мисля, че музиката е много готино нещо, което ни свързва. Това доста ни запази отношенията. Сега ще учим заедно музика. Аз изчаках 1 година, за да учим в един и същи университет и се надявам само хубави моменти да ни предстоят. Със сигурност ви предстоят страхотни моменти. Къде ще учите? Аз да си попитам, нали няма? Ще учим в Лондон всъщност, така че отиваме натам съвсем скоро и нямам търпение. Страхотно. Аз също съм учила в чужбина, така че знам какво е. Стискам ви палци, ще си изкарате страхотно. Имахте едно прекрасно участие тук. Как се чувствате след толкова много време, в което бяхме затворени, да сте сега навън сред феновете? Просто най-накрая. В смисъл, усещам да се върнеш отново на сцена е съвсем различно от... Нали, тези онлайн концерти, които правихме по време на карантината. Те също не бяха лоши. Да видиш публиката пред себе си е съвсем друго и беше уникално. Невероятно изживяване, наистина. Аз много се радвам, че вие бяхте тук в Бургас и съвсем скоро се надявам отново да се видим на някое такова събитие. Мерси. Чао!